Здравейте от Geraka.com. Представям поредният артикул. Това е смесител за мивка в баня. Смесителят е от серията Cetus. Един много интересен смесител. Сега ще видите защо, като приближим. Дизайнът му е много странен. В долната част, нека да минем от другия край, да си осигурим по-добра светлина. Виждате, дизайнът в долната част е, самото тяло е по-широко, после се стеснява, след това отново се уширява. Освен това, тялото е обло, но пък самият чучур, виждате, и ръкохватката имат ръбове, освен завършват отново с ръб, което прави смесителя доста подходящ за комбинация и с правоъгълна мивка за баня. Виждате, в момента сме го сложили на такава. В същото време спокойно би могъл да бъде комбиниран и с мивка за баня, която е с овални форми и би стоял също толкова добре, колкото и в момента. Чисто като функционалност смесителя е много добър поради няколко причини. Едната е, че той има много добра височина от основата до чучура си. Освен това, чучурът е дълъг и на трето място аераторът на смесителя е под наклон, така че когато пуснете водата, тя да се оттича навътре към центъра на коритото, като по този начин се елиминира възможността, докато го ползвате и докато тече водата, ръцете ви да опират в борда на умивалника, тъй като водата ще стича навътре и той ще се ползва удобно, лесно и по функционалност, без никакви затруднения. Самият смесител е изработен от плътен месин, както и ръкохватката. Самата ръкохватка пък е широка и удобна за ползване, тя също е метална, здрава. Смесителя е с керамични затварящи механизми на главата си, има и хубав аератор. Един много хубав стегнат модел, интересен като дизайн, функционален, подходящ е и за малка и за голяма мивка. В случая е поставен на мивка с размери 60 на 40 см, но спокойно би могъл да бъде поставен и на много по-голяма мивка с по-голямо корито и пак да бъде използван със същата лекота и функционалност, както на тази. В цената и в комплекта му са включени крепежните елементи, шпилката с винта, уплътненията, меките връзки, така че не е необходимо да се купува нищо допълнително за монтажа или ползването му. Покритието на смесителя е познатото ни хромирано иноксово покритие. Светлината просто не е достатъчно добра, има много отблясъци, но това си е нормалното стандартно хромирано покритие, използвано при производството на смесители. За повече информация и възможности за избор може да посетите geraka.com.